Ела с нас в салона, за да ти покажем една от най-обичаните ни терапии. Тази за възстановяване на изтощена коса. Терапията днес не е от една марка, не е по каталог, а е комбинация, която наистина работи. Започваме с L'Oreal Detox шампуан. Представи си го като рестарт бутон за скалпа и косата. Без това почистване нито една маска не може да подейства истински. След това идва ред на Вела Nutrient Rich маската. След детокс имаме нужда от подхранване. И още под водата се вижда как косата я изпива. Тази маска е като протеинов шейк за суха и третирана коса. Следва Infinity Repair. Това е ламеларен балсам, който действа за 9 секунди. Формулата му прониква в косама и възстановява щетите от топлина, боядисване и механично увреждане. Освен това е против фриз и увредени краища. Използваме го, за да запечата ефекта от маската и да придаде моментален блясък, без да отежни косата. Това е и любимият уау момент на всеки, който е изпробвал този интензивен балсам. Преди сушене нанасяме по цялата коса от термозащитния спрей на Alpha Parf, а след това Wonder Balm балсам от Вела, като така косата остава гъвкава, не хвърчи и не се наелектризира. Минаваме цялата коса с кръгла четка и сешуар, за да я оформим. Резултатът е аромат и блясък, които карат всички да питат какво си слагала на косата си. Ефектът е на професионална терапия, но истината е, че можеш да си я направиш и у дома. А всички продукти в това видео ще откриеш в магазина ни в Пловдив и онлайн на angelcosmetics.bg.